Здравейте! Кой е най-мощният инструмент, когато учим език? Умението да задаваме въпроси. Разбира се. Защото да питаш означава да разбираш. Днес ще разнищим точно това. Как да бъдем истински майстори на въпросите на български. И в това наше пътешествие няма да сме сами. Запознайте се с Ани. Ани тя е просто безкрайно любопитна. Сигурно се разпознавате в нея, нали? Тя иска да знае всичко, ама наистина всичко. И точно нейното любопитство ще ни води напред. Така че въпросът сега не е само към Ани, а към всички нас. Готови ли сме да станем също толкова любопитни? Да започваме тогава. Добре, първа спирка – светът на Ани. Нека видим какви думи използва тя, за да опише своята, така да се каже, жажда за знание. Значи ежедневието на Ани изглежда горе-долу така. Тя постоянно пита. Не просто пита, а задава въпроси, един след друг. Естествено, тя търси отговори. Обаче, позната история. Понякога не й отговарят. Но това изобщо не я спира. Защото Ани просто иска да знае всичко. Окей, време е за първия ни тайнен ключ. Това е една мъничка думичка, но с огромна сила. Говорим, разбира се, за частицата ли. И какво точно прави това ли? Ами най-просто казано, то превръща всяко изречение във въпрос, на който отговаряме с «де» или «не». Има само едно, но супер важно правило. Поставяме го веднага след думата, за която питаме. Точно това е целият трик. Хайде да видим на практика. Имаме твърдението «това е лампа». Искаме да попитаме какво правим, слагаме ли след лампа и хоп, това лампа ли е, или пък ще учиш, става ще учиш ли. Елементарно, нали? Само една думичка и вече имаме въпрос. Но тук става наистина интересно. Защото магията на ли не е просто в това, че съществува. О, не! Истинската й сила е в нейното място. Къде ще я сложим, променя абсолютно всичко. Вижте сега това. Изречението е «те работят в офиса». Първо, те работят ли в офиса? Тук питаме за самото действие. Работят ли или не? Второ, те ли работят в офиса? Сега вече се съмняваме в хората. Те ли са или някой друг? И трето, в офиса ли работят те? Фокусът е върху мястото. В офиса ли или от вкъщи? Еха, една и съща думичка, а каква разлика? Супер! Въпросите с да и не са ясни. Но понякога на Ани това не изстига. Тя иска детайли. Затова сега вадим тежката артилерия – големите въпросителни думи. Това са нашите инструменти за дълбаене. Кой? Търсим човек. Какво? Търсим предмет. Къде? Мястото. Кога? Времето. Как? Начинът, по който нещо се случва. Защо? Това е големия въпрос за причината. Колко? За бройка или количество? И да не забравяме кого, когато питаме за обект на действието. И ето как Ани ги пуска в действие. Вижда някого и веднага: кой е този човек? Посочва нещо странно. Какво е това? Иска да се ориентира. Къде живеете? Интересува се от навици. Кога си лягаш? И вечният въпрос: защо Йордан трябва да учи? За всяко нещо си има точния въпрос. Добре, но не всички въпроси са за откриване на нова информация. Понякога Ани вече има някакво предположение и просто иска да чуе «да». Така е. И за това си имаме специална думичка. И тази магическа дума е «нали». Мислете за нея като за български еквивалент на «нали така» или «нали». Имаме си предположение. Щеше да заминаваш. Слагаме «нали» отпред и то се превръща в «нали щеше да заминаваш». С това не питаме за информация, а по-скоро търсим потвърдение. Все едно казваме: хайде, кажи ми, че съм прав. И така стигнахме до финала. Ани вече има пълен арсенал от инструменти. Време е за голямото предизвикателство. Да видим на практика колко информация можем да изкупчим от едно единствено изречение. Ето го и изречението Мишена. Понякога моята приятелка излиза на ресторант със свои колеги. Звучи съвсем обикновенно, нали? Да, ама не. Това изречение е златна мина за информация. А нашата задача е да я изровим цялата. Готови? Започваме. Първо, основното. Кой слиза на ресторант? Разбира се, моята приятелка. Добре, знаем кой, а кога? Изречението ни казва понякога. Супер! Знаем кой и кога. А къде? Отговорът е ясен. На ресторант. Но с кого е тя? С кого излиза?
Ето го и отговорът със свои колеги. И за финал, нека проверим един детайл с първия ни инструмент. На ресторант ли излиза тя? Да. Не на бар, не на кино, а на ресторант. Видяхте ли? 5 въпроса от едно изречение. Цялото това упражнение доказва една много мъдра българска поговорка. С питане до Цариград се стига. Какво значи това? Ами, че ако питаш, можеш да стигнеш навсякъде и да постигнеш всичко. Любопитството е компас, който ни води напред. И така, вече разполагате с инструментите. Пътят към българския език е пред вас, а ключът е на върха на езика. Така че остава само един последен въпрос. Какъв ще е следващият ви въпрос?